Добре, 11:10 е. По принцип, ако трябва да се придържаме към правилата на академичен толеранс, трябва да са 15 минути. Ама все пак, нека да започнем и да уважим колегите, които са на време в срещата. Здравейте на всички, съгласно програмата, която Габи изготви. Благодаря, Габи. Сега е мой ред, моите минути да открия днешния информационен ден, да разкажа малко повече за това какво представлява Европейски цифров инновационен хъб Загоре, а, да кажа в аванс, че ще се радвам да работим заедно с всички вас за това да направим а, някои успешни тестове, да проведем и успешни обучения. Първо ще кажа няколко думи за себе си. Казвам се Румяна Грозева. Не съм доктор по медицина, доктор по икономика съм, да не се объркате. Не съм доктор и по водород все още, но ако продължавам по този начин, скоро може и да стана в кръга на шегата, разбира се. Изпълнителен директор съм на Агенция за регионално икономическо развитие Стара Загора от 2008 година до момента. И го споменавам, защото всъщност агенцията е водещата организация по проекта за изграждането на капацитета на цифровия хъб и предоставянето на безвъзмезни услуги за микро, малки и средни предприятия, както и такива с средна пазарна капитализация, и обществени организации и институции. Какво представлява сам по себе си ЕЦИХ Загоре? Създаден е по инициатива на Европейската комисия и държавите членки да изградят мрежа на ниво Европейски съюз, вече все по-успешно и трети страни, като Западните Балкани, за създаване на мрежа от цифрови иновационни хъбове, които да подпомагат и да ускорят внедряването на цифровите технологии, както от бизнеса, така и от администрацията, от обществените институции и организации, защото ако двете не са на една страница, развитието се получава изключително забавено, трудно, досадно. Не знам дали част от вас си спомнят времето, когато трябваше да тичаме до съда, за да си варим удостоверение за актуално състояние, или трябваше да тичаме до НАП, за да си варим удостоверение за липса на задължения, и да ходим да гледаме в НАП колко са ни задълженията и да се опитаме да ги платим там и така нататък. Всичко това вече е зад гърба ни. Аз лично много се радвам на тези а, улеснения, ако мога така да ги кажа. И всъщност ролята на хъбовете е да ускорят тези процеси във всеки един регион в Европа и във всяка една държава членка. Казвам, че е по инициатива, защото преди няколко години Европейската комисия анонсира готовността за обявяване на такава покана за набиране на проектни предложения. Тя беше на два етапа. Първо на ниво държава членка трябваше да се подбере, да се направи подбор и да се селектират определени проекти, организации, които отговарят на условията, след което съответно селектираните на национално ниво бяха допуснати да кандидатстват на вече по поканата на Европейската комисия. В България има 4 такива одобрени хъба, които се финансират 50% от Европейската комисия, 50% от Министерството на иновациите и растежа през програмата за научни изследвания и иновации за дигитална трансформация. Това са ЕЦИХ Загоре, който е с основен приоритет, два основни приоритета от така наречената иновационна стратегия за интелигентна специализация. Не се опитвайте да запомните цялата и си се помни по-лесно. Първият ни приоритет е мехатроника и чисти технологии, а вторият приоритет е наука за здравето и живота. Фокусирали сме се върху тях, защото те са най-релевантни за Югоизточен регион и съответно в много голяма степен могат да намерят приложение за предоставяне на услуги и на национално ниво. ЕЦИХ Тракия е специализиран в темата киберсигурност. Седалището му е в Пловдив, но покрива териториално цялата страна. Агри Хъба е също със седалище в Пловдив. Фокус е върху земеделие, животновъдство. Отново покрива цялата територията на цялата страна. И четвъртия хъб на българското семейство е хъб строителство, както ние си го наричаме съкратено. Седалището му е в София, но предоставя услуги в строителния бранш на територията на цялата страна. Отделно в България има одобрени още 8 хъба с така наречения Seal of Excellence.
които са одобрени от Европейската комисия като качествени, но е нямало достатъчно пари за тяхното финансиране и те се финансират на 100% от Министерството на иновациите и растежа, през програмата за научни изследвания, иновации и дигитална трансформация. За съжаление, не мога да кажа специализацията на всеки един от тях. Мога да така, например, виста да кажа седалищата на няколко от тях в Бургас, в Габрово, в Русе. Мисля, че в София има още и във Варна, но не искам да ви подвеждам. Би трябвало да има информация за това на страницата на Министерство на иновациите и растежа. За вас това като потенциални потребители на услугите няма голямо значение, защото кандидатствате, заявявате си услугите по един и същи начин и когато отговаряте на критериите за допустимост, те са 100% безвъзмезни за вас, както и начина на предоставянето им. Тук искам да кажа, че преди да започна да разглеждам услугите една по една, когато говорим за безвъзмезно предоставяне на услугите, нямаме предвид обичайната схема, обичайните схеми за финансиране, които се прилагат на национално ниво. Тоест, вие кандидатствате с една идея, одобрявате я, сключвате договор, превеждат ви средствата на вас и вие работите по изпълнението на идеята. Тук концепцията е доста по-различна. При одобрението на заявлението ви, когато установим, че ние можем да предоставим пълния набор от услуги, които сте заявили, или че всъщност за някои от тях трябва да потърсим съдействието на другите хъбове. Де-факто при подписването на споразумението, нашите екипи работят за вас, без вие да получавате физически финансиране за това. Тоест, финансирането се получава от експертите на хъбовете, които разработват услугите, които на вас са ви необходими, а вие си получавате готовата услуга, която можете да ползвате. Дали ще бъде софтуерно решение, дали ще бъде обучение, дали ще бъде, както в момента ще сложим акцент върху водорода, тестове за внедряване на водородни технологии, вие получавате крайния резултат от услугите, които сте заявили. Услугите, които ЕЦИК Загоре предоставя, са групирани по абсолютно същия начин, по който са групирани услугите във всички останали 180 хъба, ако не се лъжа, Габи може да ме коригира, но доста са в цяла Европа и това е направено с цел за всеки един клиент, независимо дали от Германия е търси услуга в България или е в България и търси услуга в Исландия, да му е лесно да се ориентира по групите услуги, които се предоставят. Разликата е в приоритетите, в които отделните хъбове работят. В случая с ЕЦИК Загоре, пак казвам, основните приоритети, по които ние работим, са мехатроника и чисти технологии с фокус върху чист водород и наука за здравето и за живота. Като в тези приоритети покриваме и киберсигурност, и внедряване на изкуствено решение с изкуствен интелект, и тестване на софтуерни решения, Test Before Invest, не само във водорода, но и по отношение на мехатроника, наука за здравето и за живота, интелигентно земеделие. Пълният списък с услуги е публикуван на сайта и всъщност е част и от условията за кандидатстване. По него може да се ориентирате какво предлагаме като услуги, какви са цените, които са на ден и след това съответно да ги включите в заявлението за предоставяне на услуги. Малко по-късно ще покажем и как точно се попълва едно заявление. Групите услуги. Първата ни група услуги е така наречения Test Before Invest или тестване на различни потенциални дигитални решения преди дружеството или общината, примерно, да реши да инвестира по-голяма сума пари, средства в вече масовото им внедряване. Знаем, че много често това струва доста, още повече когато говорим за решение в сферата на водорода. Така че първият ни пакет услуги, както на всички останали хъбове, е Test Before Invest, тестване преди инвестиция. Втория пакет услуги, който предоставяме, е обучение по дигитални умения за напреднали, като тук обученията могат да бъдат свързани директно с тестовете преди инвестиране, които се правят, или да бъдат тотално отделени и различни от тях, като идеята е
когато се внедрява дадено дигитално цифрово решение, много често и фирмите, и публичните институции не успяват и се провалят, защото хората не са подготвени да работят с тези решения и всъщност по-скоро срещат чисто емоционалния, човешкия отпор на притеснението и страха от незнанието. И това, колкото и успешно да са били тестовете преди инвестиране, всъщност, ако не се вземе предвид готовността на хората да работят с тези решения, цифрови решения, води до тотален провал на цялата инвестиция, на цялото упражнение, което, ако вече инвестицията е направена в пълния мащаб, може да струва много, много пари, освен времето, което ще бъде изгубено. Така че обученията, които предлагаме, са пак казвам, или са свързани директно с тестовете, които се правят преди инвестиране, за да бъдат подготвени екипите на дружествата или на публичните институции, или са съвсем различни, нещо от което кандидата е преценил, че има нужда обучението да бъде направено. Давам ви един пример. Обученията, които свързани с тестовете, които се правят, примерно с една част от общините работим по дигитализация на архивите им, и съответно самите служители трябва да бъдат обучени не само как да работят с тази система и как да дигитализират, да съхраняват, да търсят, но и как да спазват много строги изисквания за киберхигиена, за да не стигнем до там, че някой да срине дигиталния архив на общината и историята на цяла една община, на нейните жители десетилетия наред, просто да бъде а, изтрита или да бъде открадната и да се иска за нея даден откуп. Това е много, много често срещана практика. Така че едно от нещата, за които със сигурност има нужда от, ако не от друго, поне от това обучение, е киберсигурността на всичко, което сме цифровизирали. Съответно, обученията по киберсигурност могат да бъдат направени само като обучение по киберсигурност, без да са свързани с дадено решение за тестване преди инвестиция. Третия пакет услуги, който предлагаме, е достъп до финансиране, достъп до инвестиции, като тук идеята не е да ви кажем, и може да кандидатствате безвъзмезно за това, това и това, а идеята е на база на концепцията е на база на идеите, които имате, да погледнем възможностите за привличане на инвестиции, дали те ще бъдат чрез безвъзмезни средства, дали ще бъде потърсен друг вид финансов инструмент, като така наречените venture capital фондове, банков заем, финансов инструмент на Европейската инвестиционна банка или комбинация от тях, защото някои идеи, колкото повече чакат безвъзмезно финансиране, толкова повече се обесценяват и умират и губят целият потенциал, който са имали в зародиша си. И е добре тези неща да се обсъдят с експерти, за да могат да бъдат дадени най-добрите насоки и да бъде потърсена тази възможност. Този вид услуги се предоставят или конкретно за дадена фирма, или като групови събития, така наречените Ideation Labs, на които се предоставят специално за региона на Стара Загора възможностите, които предстоят по териториалния план за справедлив преход за фирмите и за публичните институции, както и за научните такива, те са публични, да финансират проектни идеи, за които до момента не са намерили възможност. И последният ни пакет услуги, който предоставяме, са така наречения достъп до иновативни екосистеми. Какво означава това? През нас, като входяща точка към мрежата от дигитални хъбове, всъщност имате достъп до всичките над близо 180 хъба, техните партньори, компаниите, с които те работят. И ако търсите опция, възможност за съвместна инициатива с дадена компания или хъб извън България, ние можем да установим контакти и да кажем, ето колеги, Хъб Саксония, да речем, работят в сферата на дигитализацията на мехатрониката. Те имат такива и такива разработки и ние можем да ги тестваме дали те са приложими за вашата среда и да установим връзката между двата хъба,
Всъщност ние тази връзка вече именно между компания, която е била клиент на хъба и тези тестове са били успешни и компания от България, която търси подобен вид иновации, за да внедри в собствените си производствени а, или собствените си процеси. Това накратко са четирите вида услуги. Габи, дали можем да покажем списъка с услугите и цените, а, за да можем да покажем на колегите как, откъде да се ориентират в самия списък? Да, той е публикуван на сайта, достъпен е, но все пак виждате, че първото, на което обръщам внимание, цените са посочени в левове и в евро. Не само за да могат да бъдат достъпни за други клиенти на хъба извън страната, но и защото държим да спазваме законодателните действия, съответно да цените да бъдат публикувани в двете валути. От тук, Габи, може ли само малко по-нагоре да върнеш началото? Виждате, услугите ни са разделени по секторите, по които работим и по групите мехатроника и чисти технологии, партньорите, които предоставят този тип услуги, водещия партньор, който координира цялостния процес и оттам нататък вече със съответните кодове са посочени и самите видове услуги. Сега ще помоля Габи да отидем на водорода, защото той ни е в така приоритетен. Габи, май да преминахме лекичко. Да, от 1.10 А10 надолу всичко това е свързано с водорода. Цялата покана, третата покана на Европейски цифров инновационен хъб Загоре е отворена за заявяване на услугите от списъка. Всяка една услуга е допустима да бъде заявена. Това, което сме написали в условията за кандидатстване, може да го прочетете, това, което казваме сега, е, че предимство ще бъде давано на услугите, които са свързани с водородните технологии. До момента, по предишните две покани, те не бяха допустими, просто защото не бяхме инсталирали оборудването, то не беше доставено, не бяхме го инсталирали, не бяха обучени колегите, които да работят с него. Вече имаме тази възможност и искаме да направим максималното и за бизнеса, и за институциите да се възползват от възможността на място в Стара Загора да направят тези тестове, защото другото единствено такова място в България е Българска академия на науките, Института по електрохимия. А, Тук малко с усмивка ще си припомня едно видео във Фейсбук, в което отново ставаше въпрос за водород. Нямам това предвид. Колегите в БАН наистина работят много усилено по темата, но оборудването е там. Достъпът е малко по-специфичен. Той е основно за научни изследвания, докато тук при нас той е отворено и за бизнеса, и за тестовете, и за обучението, от които той има нужда, за да направи следващата крачка в развитието си. Така че всичко това, което виждате от 1.10 А10 надолу до 1.А10.7 са услугите свързани с водород. Защо точно тези услуги? Благодаря, Габи. Защото това са възможностите, които оборудването, което имаме закупено по проекта, вече е инсталирано в Стара Загора. Това са видовете тестове, които могат да бъдат правени с него. Идеята тук е, че то се прави в малкия тестови мащаб, след което чрез софтуер може да бъде скалирано или разширено до мащабите, от които ние имаме нужда, за да направим калкулациите си и сметките си, струва ли се инвестицията да бъде направена или на този етап все още не. Виждате, че услугите имат цени на ден и цени на час, защото в някои случаи може да имате само една секундичка и ще дадем думата на господин Николов. В някои случаи може да имате нужда от няколко часа, а не от цял работен ден. Затова сме представили услугите и в двете времеви измервания. Слушам ви, господин Николов. Да, здравейте, къде Николов се казвам. Здравейте. Последният въпрос във връзка точно с услугите за водорода. Говорим само за услуги за чистия водород или водородни производни също. Питам, защото ние се занимаваме с оксиводородни технологии. Тоест,
Пак чрез електролиза се произвежда абсолютно същия газ, който просто не се разделя на водород и кислород. Аз ще дам думата след малко на хората с необходимата техническа квалификация да ви отговорят. Инженер Тайно Танев, само след секундичка. Или ако е на линия в момента, бихте ли могли да отговорите? Не виждам пълния списък в момента пред себе си. Здравейте. Аз Здравейте! Здравейте. съм Антонов. Може ли отново да се зададете въпроса? Малко Да, разбира се. да, защото много. Разбира се, разглеждам услугите, аз ги видях и на сайта ви, тъй като касаят основно, както са описани, чиста енергия и чист водород. Да. Тъй като конкретно ние се занимаваме, нашия стартап се занимава както с водород, така и основно разработваме технологии за оксиводородни технологии. Това какво ще рече? Пак чрез електролиза си произвеждаме абсолютно същия газ, просто не го разделяме на водород и кислород. Това включва ли А, се в обхвата на тези услуги, в обхвата на не, тази програма? не, за съжаление. Не, самото оборудване не. Не може да го направи. Самото оборудване не го Да, позволява. да. Да, но това, което ще предложа на господин Николов е, нека след това да се чуем, защото това, че ние в момента нямаме техническата възможност да го предложим, не означава, че не можем да го предложим през други колеги. Това, което казах и Окей, в началото. Така че ще ви окей. помоля, нека да се чуем господин Николов след това, за да можем да обсъдим какво точно имате нужда и да ви насочим на където трябва. Добре, окей, няма проблем. Мерси. Благодаря ви много. А, Да, разглеждате услугите, самото описание. Ако все още не сме го качили на сайта, защото го превеждаме от английски на български, през техническата документация на самия производител на оборудването ще бъде публикувано там, за да можете да видите за какво става въпрос. Отделно с колегите от CES, Център за изпитване на европейска сертификация, които са ни и партньори в проекта и членове на Хъба, сме направили видео, което също е публикувано и също дава входящата информация вече за повече технически детайли. Разбира се, ние сме на разположение и на линия. И пак казвам, в тази покана, трета покана, фокусът е сложен върху водорода, като тестове, като обучение и а, технологиите, които са за виртуална и добавена реалност също. Това са ни водещите услуги, но не изключваме кандидатстването, заявяването на която и да е било друга услуга от пълния списък. Малко по-късно Поли ще каже и за това как се заявяват услугите и за това, че в едно заявление, в един ваучер могат да бъдат комбинирани няколко вида услуги от списъка. Другия ни приоритет наука за живота и здравето с буквичка Б, отново Test Before Invest. Виждате ги кои са партньорите, които предоставят тези услуги, дигитализация на медицината и ветеринарната медицина. Тук е добре да кажа, че с оборудването за виртуална и добавена реалност имаме готовност да правим и обучения за и ученици, и специалисти в ветеринарни клиники. Също така имаме възможност през 3D принтерите, които в момента очакваме да бъдат доставени, да бъде принтирана и биологично сертифицирана материя. И много се радвам, че ще бъдем полезни на колегите от Зелени Балкани, които фокуса им е върху спасяването на животински видове от дивата природа. Там можем да печатаме, да принтираме стави, които да бъдат тествани и съответно да се потърси възможност за вече инвестиция в подобен род оборудване за самия център, за спасителен център за диви животни. Така че дигитални решения в медицината и ветеринарната медицина. Знаете, тук е Тракийския университет, водещ в тази сфера в страната, фармацевтика и биотехнологии. Разбира се, решенията за киберсигурност, казах в началото, че те са приложими за абсолютно всяка една сфера, в която работим. Интернет над нещата, не знам дали си даваме сметка, че напоследък самите ние живеем в интернет на нещата, включително и в личния си живот през телефоните си. Сега тук ще отворя една скоба, но понеже е лято, е сезона на пържените тиквички, включително и в България на картофките се сбира. Самото домакинско оборудване
съвсем за всеки един от нас приложимо. Вкъщи можеш да си включиш AirFryer през приложението и когато си готов и храната ти да бъде готова. Разбира се, биологично чиста с подкрепата и на двата хъба, и на хъб загоре, и на агрихъба. Това беше едно малко лятно отклонение, но интернет на нещата наистина е решение да се приложими в почти всяка една сфера. А, Имаме и големи данни, защото особено колегите, които са в по-големите и не само по-големите индустрия, стартъпите също, имат нужда от подобен род услуги. Разполагаме в рамките на хъба с двата суперкомпютъра Хемос и Авитохол, които са част от ресурсите на Института по информационни и комуникационни технологии на Българската академия на науките. По отношение на публичните институции, да, дали можем да мръднем малко по-нагоре. В същото партньорство имаме дигитализация на публичните процеси, вътрешни и междуинституционални. Казах, че всъщност много е свързано с работата и опита, който имам до момента в сферата на регионалното развитие, но наистина, ако публичните институции не вървят със същата скорост по отношение на въвеждане на цифровите технологии, както бизнеса, от които бизнеса има нужда, това може да бъде огромна, огромна пречка. И особено за по-малките градове и региони, отлив и на хора, и тотална липса на инвеститори, които носят нови технологии, а не използват най-неблагоприятния инвеститор, който може да привлечете, е този, който използва ресурсите и ги изнася необработени, защото добавената стойност изчезва от региона. Така че сме се фокусирали и върху публичните институции в това отношение, интелигентни градове, енергийна ефективност на сгради и цифровизация на процеси. Много е важно, защото не е идеята, всички се сблъскахме с това при първата и втората вълна на санирането на жилищата. Идеята не е само да налепиш изолацията и да сложиш алуминиевата дограма, или ПВЦ дограмата, а да накараш тези системи вътре в една сграда да говорят помежду си, да управляват енергията, и да сградата да постигне много по-голям комфорт за живеене и много по-големи показатели за енергийна ефективност. Отново имаме интернет на нещата, киберсигурност, добавена или виртуална реалност, прототипиране на реални модели с адитивни технологии. Може да ви звучи странно какво правят публичните институции с подобни неща, но повярвайте ми, има интерес и колкото повече работим с публичния сектор, толкова повече виждаме, че ние до някъде ги подценяваме. За по-големите общини говоря, до някъде те самите са стигнали до някакъв етап в търсенията си и с наше съдействие всъщност могат да направят следващата крачка. Обученията за надграждане на цифрови умения, вторият тип услуга, която предоставяме, партньорството, което работи по нея, водеше Института по информационни и комуникационни технологии на БАН. Услугите в сферата на обученията в много голяма степен следват услугите за Test Before Invest. Обясних вече защо, но пак казвам, могат да бъдат организирани и само обучения, без да се налага да има услуга Test Before Invest. Специално за обученията искам да кажа, че сме подготвили пилотна програма за следдипломна квалификация с Тракийски университет в рамките на 200 учебни часа. Самата програма е прикачена към условията за кандидатстване, приложена е като приложение 2. Става въпрос за 200 учебни часа, 120 теория и 80 практика, като практиката ще бъде извършвана с оборудването, което имаме, и от тази гледна точка групите се предполага да бъдат не повече от 10 човека, като за специалност практическата част ще бъдат разделени на 2 подгрупи по 5 души всяка една група, за да може да се осигури комфорта на работа и съответно всеки да има възможност да работи практически. Сега, тук трябва да отворя една лека скоба, защото с колегите IT-тата, както ги наричаме, обсъждаме и работим върху създаването на
обучителна програма в виртуална среда. Най-вероятно малко по-нататък ще имаме и дигитален близнак на самото водородно оборудване, за да може първо да посрещнем по-големи групи хора и ако трябва първо да се мине през дигиталния близнак, което е доста по... А, не искам да кажа сигурност, да не останете с убеждение, че самото оборудване е опасно, но доста по-щадящо притесненията на хората, особено тези, които не са толкова подготвени и след това вече, ако се прецени да се мине на оборудване в а, съвсем реалната среда, която е. Сега, имаме готовност съответно да кажем малко повече за сертификата за завършеното следдипломно обучение. Той ще бъде издаден от Тракийския университет Стара Загора. Няма, държа да кажа и да стане ясно, че на този етап това не е сертификат за професионално обучение, удостоверение за професионално обучение или за пълна професия или за част от професия, защото на този етап все още няма сертифицирана подобна програма на национално ниво, за да можем да кажем, ето това е на база на тази програма. Нещо, което ние сме направили в нашата обучителна програма, пилотната, е да вземем като извадка обучителната програма по магистратура енергийни технологии в Тракийския университет, тази част, която е свързана с водорода, да адаптираме спрямо възможностите, които пилотното оборудване предоставя, за да могат хората да придобият и теоретична, и практическа част, практически знания и все пак да имат един сертификат, издаден от реална обучителна институция, която стои зад знанията и уменията, които е дала. Пак казвам, на този етап нямаме сертифицирана пълна програма въобще в България по темата. Съжалявам, че се бавим толкова много като държава. Има множество проекти, които направиха обучителни програми. Минавали са някакви пилотни теоретични части. Аз самата също мога да ви покажа. Ето моя сертификат, не знам дали го виждате добре, че съм минала такова обучение, но то е, че завършила начален курс на обучение в водородна енергетика. 30 учебни часа. Много интересен, много приятен курс. Доцент Бурдин разказа чудеса, но просто един сертификат, без номер, без практическо приложение, нали, ако мога така да кажа, не го подценявам, беше много важно, но практическата част на практика я нямаше. Това по отношение на обученията за водород. Могат да бъдат свързани с тестове, ако компанията реши да прави, може и да бъде просто за, ако щете, и за икономическия став или за техническия, за да се докосне и да види хем да влезе в теорията, хем да се докосне до практиката. И другото, което искам да кажа, е, че предимство ще бъде давано на кандидати с висше техническо или средно специално техническо образование, като ако имаме кандидати от други групи, те ще бъдат или ще бъде формирана допълнителна група за тях, или ще бъдат допълвани групите, ако няма кандидати за изпълване на цялата бройка от 10 души. Не знам дали успях да го обясня правилно, много се надявам. Габи, да продължим надолу, за да можем да кажем и за самото водородно оборудване и да оставим време и за въпроси и за отговори. Подкрепата за намиране на инвестиции, оценка на инвестиционната готовност, дали идеята, която имате, е достатъчно зряла и готова да бъде предложена пред инвеститорите, какво трябва да се направи. Инвеститорите, включително ако кандидатствате за безвъзмездно финансиране, индивидуални консултации за достъп до външно или рисково финансиране, проучване и консултация за участие в Open Innovation Challenges. Това е инструмент на Европейската комисия. Абсолютно всичко е дадено в пояснение под списъка. Тези индекси, които виждате в края на услугата, водят точно към това. И груповите събития и обученията, ние сме си ги кръстили Ideation Labs, като когато подготвяхме проекта, виждането ни, желанието ни беше по време на тези събития да дадем възможности и на самите участници да генерират собствена идея или тяхна собствена идея да им изкристализира в съзнанието
изцяло. По същия начин е работа в мрежа, нетворкинг и достъп до инновационни екосистеми. Същото партньорство работи по темата. Отново имаме групови събития, обучения, Ideation Labs в това отношение. Така дали можем да стигнем малко по-надолу от списъка до последните услуги. И останалите услуги, които са оценка на цифрова зрялост, е задължителна за всяко едно заявление. Дори да не сте го включили, ние ще го включим по служебен път, защото една от целите на мрежата от хъбове в Европа е да оцени на какво ниво, входящото ниво на цифровата зрялост на всеки един кандидат и как благодарение на участието му в получаването на тези безвъзмездни услуги, то се е повишило или пази Боже се е понижило. Така че това е задължителна услуга, имайте предвид. За улеснение сме сложили под всеки един списък линк към това къде може да заявите услугите си. Да, това като списъка, пак казвам, публикуване, това е списъка с услуги съответно, където може да заявите, но за това Поли ще разкаже малко повече след време. Сега ще помоля инженер Танев просто да ни каже с няколко думи самото водородно оборудване. Страшно ли е, не е ли страшно, какво можем да правим с него, ако мога така да подам темата. Дали се чуваме? Колегите от CS? Да, здравейте. Здравейте, да. Здравейте. Да, добре. Не е опасно. Добре, радвам се да го чуем човек. За някакви различни теории, всеки си виждания, в интернет. Да. Тези неща може да се напишат, но не е опасно самото оборудване. Това са Чудесно е да го чуем от вас. Имали сте допир с него, обучен сте да работите. Какво можем да правим с него като цяло? Всичко е общо взето лабораторни изчисления, къде, как, какво да съхраняваш, кога е най-изгодно да съхраняваш, дали във водород, дали в батерии, дали от слънце, дали от вятър. Тя е доста, как да кажа, доста модерна апаратура и с много хиляди функции. Не хиляди, но Мултифункционално, да. Да. Много относително. Всеки производител или клиент се решава къде да инвестира. Дали с слънце, дали с вятър иска да прави батерии, да съхранява батерии или да прави водород, където е доста скъпо. Най-зелено, най-чисто водорода, да. Просто за момента е скъпо. Все още. Да. Най-зелено, най-чисто е. Но все пак трябва да кажем, че и то си има лимит. Самата електролиза, нали, там където се прави целия, където се разделят анода, катода, откъдето излиза водорода. Нали, чистия все пак то има живот. Нали, не да вземеш нещо и да си мислиш, че години наред ще го експлоатираш без да се нуждае от поддръжка. Така че, добре. Да, общо взето ние можем да направим такива изчисления, нали, какъв си цикъл, нали, в по-малък мащаб, както ви казахте в началото на семинара. И просто с нашия софтуер може да го умножим, вече зависи клиента точно какви изисквания има. Какъв мащаб му е необходим? Да. Добре. Според клиента. Да кажем на колегите, че екипа ви е подготвен да работи с тях за тестовете. Да. Руби, може би аз да взема малко, може ли? Разбира се, разбира се, Блага. Разбира се. Да, благодаря за голямото, обширното експозе. Той може би там след това ще продължи. Знам, че всички са плашени от иновации в България, но аз предлагам на потенциалните клиенти, които искат, първо са предприемчиви и второ са любознателни и пък искат да инвестират за в бъдеще в така наречена чиста технология. Системата съчетава производство на възобновяема енергия от слънце, вятър и енергия от горивни клетки, разбира се, водород, с модерна технология за съхранение. Има видео, което е качено на сайта на ЕЦИК Загоре. Може би Танко ще каже какви експерименти ние предлагаме. Нали? Експерименти по соларна енергия, вятърна енергия, съвместно експерименти по генериране на водород, за да отговарят на целите на проекта. Основните теми са производство и управление на възобновяема енергия. Нали? Това са темите, които вълнуват
бъдещите клиенти. Въведение, разбира се, в технологиите за енергия от слънце, вятър, водород и горивни клетки. Интересно е, дами и господа, може да дойдете, може онлайн да се включите с нашите експерти. Също така има варианти за проектиране, настройка, експлоатация към хибридни енергийни системи, изследване на възобновяеми енергийни източници. И вече там са тестване на решения за чиста енергия. Общо взето са няколко, вие ги казах, но все пак да ги повторя, аз ако ми позволи Танко. Да, Открива на характеристики на соларен панел, извинявайте, влияние на температурата на соларния модул върху генерираната енергия, характеристики на фотоволтаичната система в различни ъгли. Имаме монтиране на тавана такива панели и така доста така допълнителни приспособления. Има експерименти за ефекти от засенчване на фотоволтаичната система, има експерименти за обща ефективност на фотоволтаичната система и най-различни дневни профили. За вятърна енергия, въпреки че в България няма много вятър, също има, така предлага самото водородно оборудване и нашата техническа компетентност, също предлагат няколко експеримента за основник, енергийна крива на вятърна турбина, часове на пълен товар на вятърна турбина, генериране на водород, също още един интересен експеримент, ефективност на системата за генериране на водород, за горивните клетки, които са най-така популярни, даже нашата другата лаборатория прави такива изпитвания за производители, които в акцент безопасност. Там другите така експерименти са крива на характеристиките на горивната клетка, ефективност на системата на горивната клетка. Също, разбира се, има и така други решения за контейнери за съхранение на водород. Той там ги спомена. Характеристика на метал хибридния контейнер. Вижте колко много експерименти за енергиен мениджмънт. Има също експерименти, да не бъда много условна, симулация на срив в енергийната мрежа, симулация на развиване, на резервиране на енергийна мрежа, зареждане и разреждане на буферни батерии, консумация на енергия от външни товари и така нататък. Колегите могат да се запознаят с видеото, които са, как да кажа, предприемчиви, интересни, любознателни и даже, какво да кажа, даже и да инвестирате в такива решения за бъдещи ваш бизнес. Хубаво е човек да бъде запознат, да знае какви са решенията. Уверявам ви, че нашите инженери, които са 6 на брой, които са обучени, дълбоко така теоретично и практически са запознати с софтуера, с цялото оборудване, виждате го сега на екрана, могат да ви бъдат полезни. Така че надявам се, че ще направим, ЦИК Загоре ще направите една кратка, как да кажа, презентация за ползата, какво трябва да направят потенциалните ни клиенти. Първо, да направят заявление. Второ, там какви документи, може би нататък ще говорим. Нека да бъде кратко и ясно, защото никой няма време. Повече от 3 минути дали се четат всичките неща, които са публикувани. Така че това ми е молбата към координаторите, разбира се и с наше участие, за да можем да го разпространим на още доста клиенти, които не присъстват сега тук на тази сесия. И се надяваме, че бъдем полезни. Интересно е, елате, вижте, запознайте се с нашите така лабораторни специалисти, които имат изключително над 20 годишна практика в лабораторните изпитвания. Разбира се, че това е ново за тях, но стига да говоря аз, нека тук Танко да продължи. Това исках да се включа. Надявам се, че ви предизвика интерес, запознайте се, влезте в сайта на ЦИК Загоре в актуално. Ето го видеото, това е инженер Сребранов, инженер Танев е тук, инженер Стръмска е другата дама, която е компетентна в тази област, инженер Христов, Диан Чавалино, вижте колко момчета и момичета, инженери така достолепни, така са запознати, с много желание работят в името на това да бъдем полезни с нашите знания за вашия бизнес. Това мога да кажа до тук аз. Много ти благодаря, Блага. Аз само искам да кажа, че CS винаги е бил на много високо ниво и много се радвам, че е част и от хъба като юридическо лице и част от проектното партньорство и много добре знаем, че всичко това, с което сте се захванали, ще бъде извършено на необходимата висота и с необходимото качество, за което ви благодаря.
и да кажа на колегите, че всъщност това е най-новото и най-иновативно оборудване в тази сфера въобще. Не само в България, а и въобще това, което се предлага и на европейския пазар, и проявяват така колеги от Гърция и от Румъния доста голям интерес за обучение, за тестове. Разбира се, нашия фокус ще бъде върху българските компании. Блага, искаш ли, понеже каза, че е добре да се фокусираме върху това как се заявяват услугите. Ако инженер Танев има да добави още нещо, и докато чакаме въпроси, Поля може да започне да представя как става заявяването на услугите. Само да допълна, извинявай, Танко, понеже сме в различни зали. Да допълна, доколкото знам, нали, колегите, нали, специалисти ще кажат, нали, самия клиент може да заяви една или повече от един експеримент. За да има варианти, за да си прецени бизнес плана и целите, които се поставя, или бъдещите цели. Единственото ограничение, Блага, е прага на държавните помощи за иновации, който е 220 хиляди евро за 3 последователни години, но в България този тип помощ не е много разпространена, така че не очаквам който и да е кандидат да има натрупана въобще подобна държавна помощ. Иначе може да комбинира различни видови услуги от целия списък. И от тестове, от обучение. И най-вече е безплатно. Това да се предлага. Да. 100% това е безплатно. Възползвайте се, колеги, информирайте ваши бизнес партньори или ваши клиенти. Нека да влезат, да видят, нали, самото оборудване, да проследят видеото и да се запишат. Това е най-важното. Да заявят ваучер, доколкото знам, вие сега ще обясните, с минимално участие на самия клиент, в смисъл в така наречената административна част, нали, с подаване на заявление, с другите документи, които ви ще обясните. Очаквам активно съдействие и надявам се, че от наша страна, от експертизата, от партньорите от ЕЦИК Загоре, помощ и съдействие за получаване на ваучер. Да, правим го. Танко, извинявай, прекъсната. Но аз, нали, като управител искам, нали, колкото се може повече да заявиме ползата нали, най-напред от това водородно оборудване. И то е грехота да го имаме в Стара Загора, в центъра на Вселената, както обичаме да казваме. ЕЦИК Загоре да се прибори за това оборудване, да гласува доверие на ЦИЕС, който е, разбира се, с необходимата доказана компетентност в лабораторни изследвания, експерименти и т.н., научно-изследователска дейност, електробезопасност и т.н. С много неща се занимаваме, който иска може да влезе в нашия сайт. Така че доверете ни се. Това вече и приключвам аз. Благодаря, Блага. Инженер Танев? Да добавя, че не е всичко точно водорода. Можем да ползваме да съхраняваме батерии. Нали? Това е първа новата иновация, всичко. И виждаме, че цената на батериите първо почва да пада доста. Така че някой може да иска и да желая да провери какво при съхранение на слънчева енергия или на вятърна в батерии, какво би му струвало след 10-15 години. Няма значение, че в момента на пазарната цена е тази стойност, но след 10 години ще е друга. Реално също, слънцето е също, няма да избяга след 10 години, така че може ще стане по-силно. Просто ще стане по-силно, вероятно. Да, но все пак батериите, нали, това е новата мода в момента. Да. Ще го предлагаме като услуга и може да се направи такъв отчет. Да се види. Много благодаря за това, че обръщате внимание, защото наистина батериите са другата голяма тема, която стои на дневен ред. Добре, нашия уред е функционален, да. Така искам да кажа. И също е добре, но за момента е на батерии. Също може да направим такава услуга, да. Тоест можем да комбинираме и да бъдем още по-полезни за бизнеса. Водород как се прехвърля в батерии, нали? Именно. Батерии в водород, примерно, през деня се съхранявам в батерии, вечер от батериите правим водород или обратната и така. Да видим как излиза сметката, нали? Всичко зависи до клиента. И до каквото и да говорим, става въпрос за пари. И всеки трябва да се направи сметката. И за това е това оборудване, за това са подготвени и екипа на ЕЦИК, и екипа на ЦИЕС, така че като погледнете поканата, има време да кандидатствате. Ако питате мен, няма време, защото средствата са ограничени и колкото по-бързо го направите, на счетоводния принцип първи заявил, първи обслужен,
си гарантирате мястото за това, от което имате нужда. Сега давам думата на Поля Тончева, която да обясни за процеса за кандидатстване. Само искам да ви кажа, че дори на този етап да ви се струва, че нямате съвсем избистрена идея за услугите, които са ви необходими. Част от съдействието, което нашия екип показва, е да консултира с вас точно какво искате, точно какво бихте искали да получите и дори услуги, към които първоначално не сте се насочили, да ви бъде обяснено как могат да ви бъдат полезни, за да подготвите заявлението си. Така че от самото начало до предоставянето на услугата екипа ни е изцяло на разположение да се действа и да помогне в всеки един етап. Поли, имаш ли готовност? Здравейте от мен, да, имам. Аз поделих екрана си за по-голямо улеснение и всъщност аз съм по-част от точно този екип, за който ми спомена, който е насреща да ви помага от кандидатстването, преминаването, заявяване на самата услуга, която искате, до подаването на документи и след това уточняваме вече конкретно дали заявените услуги, които искате, са тези, от които имате нужда, дали да добавим още някоя друга, която ще ви бъде от помощ. А, и след това вече предстои връзката с самия партньор, който ще извършва самата услуга за вас. Тук говорим винаги конкретно за вас и за вашите искания и ние се стараем да търсим решения за вашите искания и за решаването на вашите проблеми. А, Първо, как да заявим услуга, как да разгледаме услугите. Много добре обходи обстойно прегледам. Аз малко повече ще сега да се опитам да бъда кратка. Първо да попитам, има ли някой желаещ, който иска да пробва и да направим сега едно подаване на заявка за услуги директно с някой от вас или да направим едно тестово такова. Не се притеснявайте, винаги след това можем да добавяме или да премахваме, както казвам. Просто ако някой има желание, може да се включи или да вдигне ръка. Добре, тогава ще направим едно тестово такова. Какво трябва да се зададем? Дали отваряме на условията? Дали съм малък, микро, малък или среден бизнес? Дали съм mid-caps или съм публична организация? Това са всъщност първоначалните условия, на които трябва да отговаряте. Ако аз имам бизнес и то е свързано с фотоволтаици и се интересувам, искам да инвестирам към преминаването и съхранението в чиста енергия, именно водород, и решавам, че искам да пробвам това оборудване, за което вече съм научила. Влизам на сайта на Едих загоре в услуги. Тук се предоставят четирите възможности, четирите направления: обучение за надграждане, тестване преди инвестиране, подкрепа за намиране на инвестиции и работа в мрежа. Избирам да тествам оборудването, тестване преди инвестиране. Избирам сектор мехатроника и чисти технологии, като може да разгледате и другите, разбира се, сектори и да си прецените от коя услуга имате нужда. Ето тук отдолу е подаването. Заяви ваучер за безвъзмездна услуга. Име и фамилия. Попълвам си ги на български, като съветвам да напишете имената на човек, който след това ще се занимава, с който ние ще кореспондираме. Тоест не е нужно да е на управителя, но може и на управителя. По ваш избор. Аз заявявам мое име. Компания. И по устав на компанията. Телефон за връзка с мен. Държавата, на която територия се намира и град.
Де е момента с избора на услуги в направлението Test Before Invest? Ако, както казахме, притежавам фотоволтаична система и искам да пробвам оборудването, избирам си тестване на решения за чиста енергия и зелен водород. Тук долу в падащо меню излизат различните видове тествания на самото оборудване. Разглеждам ги. Тестване на интеграция на слънчева енергия към водородна система. Но пък искам да пробвам и останалите. Тоест, може да заявите всички. Ако мислите, че са ви необходими, може да заявите по-малко. И в последствие можем да ги коригираме. Не се притеснявайте от това. В случая избирам всички. Давам съгласието си и продължавам напред. Системата ви отпитва дали сте сигурни, че това е услугата, която искате да заявите. Преглеждаме и изпращаме. Това е с услугите от Test Before Invest. Но аз освен това искам да добавя и услуги, свързани с обучение с това оборудване. Отново влизам в услуги и избирам другото направление – обучение за надграждане. Отново проминавам през тази процедура, когато си записвам имената. И стигам до обученията. Но освен обученията за оборудването, бих желала да се включа, да получа и други обучения. Например, курсове за надграждане на цифрови умения в областта на IoT. Избирам тези обучения. Избирам си и обученията, свързани с водородното оборудване. Давам съгласието си и продължавам напред. Отново ни предоставя възможност да погледнем дали е това, което искаме да заявим. Изпращаме. По този начин заявихме няколко услуги в две различни направления. Ако аз не искам и смятам, че нямам нужда от повече, спирам до тук. След винаги мога да се свържа и екипа, след като подадете тези услуги, човек от нашия екип ще се свържи с вас и ще ви даде допълнителни разяснения. След като заявих и кандидатства, ми е необходимо да знам какви документи ще ми бъдат нужни след това. Документите може да изтеглите от Funding Box. Трета отворена процедура за кандидатстване по проекта Syngrazit, която отваря от днес. Тук има и малко повече информация за самата покана. Всичко това, което Руми каза днес. Ето тук отдолу са документите, които са ни необходими. Обща информация за тях, документи за публични организации и документи за бизнеса. Това са общ пакет от документи, които са необходими в принцип където и да кандидатствате. Те са нищо по-различно от стандартните. Това е цялото нещо, цялото кандидатстване. След като заявите Оли, я ги услугите, кажи какви са тези документи. Извинявай, добре. Поли. Не, Би ли няма могла проблем. да ги разясниш какви Да. документи? Добре.
Сега И ще се дали ще изтеглят затруднят документи за колегите да ги бизнеса. събират? Пак казвам, че дори да имате затруднения, винаги може да се свържете с нашия екип и да съдействаме и да помогнем. Това са няколко удостоверения, които се варят от различни институции, като удостоверение за липса на задължение към НАП, удостоверение за липса на задължение към местни данъци и такси към съответната община, на адрес, на чийто адрес е регистрирана фирмата, удостоверение за липса на задължение от Столична община и още едно удостоверение от Главната инспекция на труда. Това са удостоверенията, които се варят. Всички останали документи са счетоводни документи, които така или иначе фирмата ви подготвя и ги има налични. Тези документи, които току-що каза, могат и да ги онлайн да си ги поръчат колегите, нали? Точно така. Точно така. Целта е Могат да да се бъдат заявят нали, онлайн. облегчени. Да, и за 2-3 дни още взето се получават удостоверенията. За физическо лице, ако кандидатства или не може само бизнес организации трябва да бъдат? Само юридическо лице трябва да Юридически, бъде. да, извинявай, да. Свидетелство за Тук съдимост много иска ли се? Иска се, има един списък с всички документи, които се изискват. Всичко това Къде ще са го те получите публикувани? като пакет. Къде са публикувани ли са тук? Публикувани са в точно тази папка, която свалих. Блажа, само искам да поясня защо не могат да кандидатстват физически лица. Само ще се пуша по-лист да не ставим микрофония, че сме в една и съща зала. Това не е наша прищявка. За нас лично това е изключително ограничаващо условие да не могат физически лица да кандидатстват, защото и доста студенти проявяват интерес, но това е забранителният режим на Министерството на иновациите и растежа и просто нямаме друг шанс да ги направим нещата. За това трябва да кандидатства юридическото лице и вече може да включи 3, 4, 5 негови служители, които да се включат в обучението. Но кандидатства юридическото лице. Това е изискване, с което ние се съобразяваме. Последно, понеже нали, имам обратна информация от потенциални клиенти, казват, сега тук вие искате толкова много документи, нали, той проекта го иска. Можем ли да направим в един модул презентация, някъде да го публикувате, да е ясно? Първо, второ, трето, четвърто. Можем, но нещото, което до момента на нас ни е показало, че работи, ние ще го направим като видео, ще го качим на сайта, ако трябва да направим наръчник онлайн, кликни тук, кликни там и така нататък. Но нещо, което най-вече работи, е когато колегите се свържат с нас и кажат, може ли да ни окажете съдействие за еди си, и ние започваме да го правим, повярвай ми, включително с счетоводните отдели, какво точно ни трябва. Но това не изключва другото, да, разбира се, да. Поли няма да ме обича, нали, в това, но смисъл самата тя стана полуглавен счетоводител. Така че, да, ще направим, но пак казвам, живата връзка. Първо подайте заявление, второ прочетете това, трето, нали, за да се улеснат потенциалните клиенти. Повярвайте ми, че от това най-много се опасяват и се отказват на половината. Аз с който съм говорила предварително. Ние ти вярваме и сме го казвали това нещо на всяка една среща с Министерството на иновациите и растежа. Онен ден, когато бяхме в София, го казахме и на колегите от Европейската комисия. Но това са границите и ограниченията, които поставя България, не комисията като такава. Даваме си сметка, обяснявали сме го 2 години, се борихме това да отпадне. Не. Това е положението, затова се опитваме да бъдем максимално. Значи всеки риск води до възможност. Дайте да дадем възможност с кратко и ясно видеопрезентация да обясним на потенциалните кандидати. Другото, което искам да кажа е, че документите, които се изискват, са абсолютно същите, които се изискват за всяко едно кандидатстване за безвъзмездна помощ. Знаем, хората не всеки кандидатства по проекти. Не всеки кандидатства по проекти. Но ти благодаря ти, ще го направим. Информация на клиенти. Да, знаем, благодаря ти, за което
Ще се опитаме да направим и това в най-кратки срокове, за да бъде полезно. Добре, Да е ясно, аз като използвам... влезеш. Да. Използвам възможността да ви се извиня, че ще напусна малко по-рано. Поли ще продължи от тук нататък, включително и като модератор на срещата, но ми се налага да отида да видя за новия офис на хъба на агенцията, докъде сме там с напредъка, за да можем да се преместим в нов дом за всичките клиенти, които го заслужават. Така че от мен благодаря ви за вниманието и за времето. Целият ни екип остава на разположение. Поли, както се казва, the floor is yours. Благодаря. А, Пак казвам, дори и в началото, като всяко едно нещо, което е непознато, пада ви стряска, не е толкова страшно и затова нашия екип е на линия. Абсолютно на разположение. За всеки един клиент можем по този начин. В момента, в който постъпи заявката при нас, ние се свързваме с клиента, предоставяме му този пакет от документи, който е необходим да получим, и започваме да работим с него по събирането на документи. Тоест, когато клиента е събрал нещо, подава ни го, ние му връщаме обратна връзка, какво ще очакваме, ако има нещо за коригиране, го коригираме. Така че абсолютно съдействаме в това отношение, за да улесним Колко на максимално брой този документа процес. трябва да събере клиента? Колко на брой Общо, документа? значи, общо са около 17, но те са различни Така. спрямо самия клиент. Тоест, ако клиентът е публична организация, имаме само една декларация. Ако клиента е бизнес и е независим, т.е. няма партньори в управлението си, тогава документите стават по-малко. Пак казвам, тези удостоверения са еднакви за всички, за бизнеса. Удостоверенията за липса на задължения, свидетелствата за съдимост на всички управляващи, участващи в управлението, останалите са счетоводни документи, които всяко едно счетоводство разполага с тях, като давам пример конкретно този списък, с който всеки един ще разполага. Ето, точка 10. Отчет за приходите и разходите, счетоводен баланс и отчет на заетите лица за последните две За коя приключили година? финансови години. Ако вие подавате към днешна дата, ако сте си приключили 2024, подавате за 2024 и за 2023. Ако нямате приключено 2024, подавате за 2023 и 2022. Това е по точка 10. Точка 13. Справка извлечение за последната приключила финансова година от счетоводните сметки на кандидата по индивидуалния сметкоплан. Сметкоплан и оборотна ведомост. Всяка една фирма ги има. Затова казвам, нищо стряскащо не е, не бива да ви стряскат и затова сме тук да съдействаме. Не всички 17 документа се изискват. Затова обхождаме всеки един клиент с всички документи от какво има нужда. И искаме само това, което наистина ни трябва. Не събираме всичко. Не е толкова плашещо, наистина. Не е плашещо, нали, аз пак от гледна точка на бизнеса, нали? Да. Уверявам ви, че ви задавам тези въпроси от потенциални клиенти, които съм говорила с тях, нали, на индивидуални разговори, като чуят, че трябва да съберат документи и казват, край, нали, ние зато и не участваме по проекти. Вие правите много проекти и знаете, и това за вас е рутинна работа. И затова молбата ми е нещо да, разбира се, че съдействате, да направите някакъв алгоритъм, който много по-бързо да се ориентират хората и да не видят, че толкова страшно. Това ми е молбата, още един път. Добре, разбира се, просто от пътя, в който сме завървели до тук, виждаме, че е по-лесно с конкретния клиент, директно с него, да му подадем конкретно исканията, от които имаме нужда. Защото в повече Това не случаи изключва бизнеса другото, няма време. да, разбира се. Няма време да гледа, няма време да чете, няма време да се допълнително. Но и това ще няма проблем. Подхождам от потенциалните рискове за Точно отказ така, от да. услугата, да. Затова ме извинете, че съм толкова настоятелна. Напълно Всичко е в разбираемо. услуга на потенциалните ни клиенти да бъдат нали, първо по-облегчени от ваша страна и от тяхна страна, и второ да бъдат повече кандидатите, да се възползват от, нали, разбира се, от това уникално оборудване, което
Ние се гордеем и Стара Загора, и България. Колегите се свързаха с университета в Бон, чак да правят информация, за да видят, нали, имат там доклади и т.н. Малко са тези оборудване в Европа. Някъде около 10 има. Нашето е най-съвременно тук, което е на Ицик Загора. Така че, Така нали, и целта точно е това е идеята, да да помогнем максимално, именно. без излишни затруднения и бизнеса наистина да се възползва и да прецени заслужава ли си а, риска и всичко останало. Това е страхотна Аз съм възможност за сигурна, че се бизнеса заслужава. да намерим решения за конкретни проблеми, за конкретната фирма. Аз затова казах от самото начало, идеята е да помогнем за конкретно на самите фирми. Ако някой има въпроси и които иска да ви зададе, сега е момента. Правим запис на това видео. Видеото ще бъде предоставено, както ще бъде и качено на сайта. Така че отворено е. Готови сме за приемане на заявки. Сега е вашия момент да подадете заявката и да подадете интереса си, да заявите интереса си към нас и да се възползвате от всички видове услуги, които можем да ви предоставим и които искате. Добре, ако няма повече въпроси, можем да приключим. Аз ви благодаря много на всички за вниманието и на партньорите, че се включиха и обясниха подробно. И пак казвам, всички партньори от ЕЦИК Загора ставаме на разположение при бъдещи въпроси. Ние да си пожелаем успех и много клиенти да Да, се възползват от този модул тестване преди инвестиране и обученията, разбира се. Това да си пожелаем, да ги облегчиме колкото се може повече, за да станат повече и повече. Това е от мене. Благодаря ви за организацията. благодаря. Благодаря на всички.